Готови ли сте за офанзива? В предаването ще видите. Европейските предизвикателства пред България. Бившият премиер Стефан Софиянски в студиото. Развод ми дай, прозвуча на Раковски 134. След отказа от нов мандат в синята партия, говори лидерът на Съюза на демократичните сили Божидар Лукарски. Възкресението на АЕЦ Белене. Заместник-председателят на парламентарната група на БСП и бивш министър на икономиката Драгомир Стойнев в студиото. България събра елита на Европа. Отзвукът от срещата на върха в София обобщава Георг Георгиев, заместник-министър на външните работи. След Крим, лидерът на Атака Волен Сидеров отиде в Иран. Управлението през погледа на националния координатор на партията Светлозар Лазаров. Всичко това до 19 часа. Офанзива с Любогнянов започва сега. Със сигурност тази седмица има едно събитие, което се откроява. Срещата на върха на държавните и правителствените ръководители на страните членки на Европейския съюз и страните от Западните Балкани. Това ще бъде основна тема в разговора ми с първия гост в студиото, бившият премиер Стефан Софиянски. Преди да започнем разговора в студиото обаче, към вече превърналата се в традиция анкета на предаването. Миналата седмица ви попитах, кой управлява по-добре България, ГЕРБ или БСП? Финалните резултати показват следното. Над 2500 души гласуваха за ГЕРБ, докато БСП избраха едва 688 души. Бързам да ви кажа и за новата анкета, чието резултати ще следим по време на целия ефир. Питам ви, на кого имате по-голямо доверие? На Бойко Борисов или на Румен Радев? Интересът към тази анкета е рекорден. До вчера премиерът Бойко Борисов водеше убедително по доверие, но вчера резултатите рязко се промениха в полза на президента Румен Радев. За последните 24 часа гласуваха над 3300 души. И така анкетата се превърна с рекорден интерес. Важно е да уточня, че всеки може да споделя анкетата в неограничен брой страници. Някой от тях дори не бях чувал. Например, страница, която носи името за възстановяване на Съветския съюз. Но и там интересът е много голям. В момента гласовете са разпределени така. Над 2000 души са гласували за Бойко Борисов, над 3400 за Румен Радев. Доста хора се оплакваха, че не могат да гласуват. Правихме проверки постоянно през целия ден дали бутоните работят за Бойко Борисов и за Румен Радев. Работят всички бутони, но въпреки това аз отправих и официално питане до Фейсбук дали има някакъв проблем с гласуването в анкетата. Но вие продължавате да гласувате. Сега казвам, здравейте на Стефан Софиянски. Добър ден, добър ден на зрителите. Успяхме ли да наложим господин Софиянски нашия си приоритет тук за интеграция на Западните Балкани на срещата на върха, която приключи? Успяхме да го наложим, особено при вас, журналисти в българските медии, но и в международен мащаб успяхме да наложим този приоритет. Дали това обаче е нашия приоритет, е друг въпрос. Аз тук имам по-различно мнение и независимо, че е безспорно изключително важно присъединяването и развитието на Европейския съюз и присъединяването на Западните Балкани, мисля, че има и много по-важни приоритети, които трябваше да се опитаме да наложим. Например? Например, основният приоритет. Шенген. За мен това трябваше да бъде основната дискусия. И да излезем с едно становище, че България, за България трябва да отпадне Шенген. Това е странното, че всички смятат, че за България трябва да отпадне Шенген в действителност. Но интеграцията на един регион, който е съседен за нас и който ще ни свърже с Западна Европа по бърз начин с магистрали, с инфраструктурни проекти, също според мен е важен. Както виждате, сърбите не им пречи без съчетаване на Европа да строят по-бързо от нас магистралите си. В момента така активно продължават след Белград към Подгорица. Магистралите могат да се строят и трябва да се строят. И те не са политически. Китайците обаче пък строят магистрал в Черна гора. Да, китайците строят в Черна гора. Това не е ли намек към това, което казваше и премиера? Ако Европа не даде перспектива на тези държави, а те са малък обем, икономиката е малък обем, не са толкова много големи по брой, тук ще дойдат интереси, които ще ги изтласкат от Европа. Да свършим първата тема. Защо смятам? Защото Европа първо трябва да реши собствените си проблеми и след това да се разширява. Изключително важно е Шенген, който така, този модерен израз, аз не го обичам Европа на две скорости, но практически това е Шенген. Това е една разлика, подчертана разлика между гражданите на Европейския съюз. То проблема е да настане на три скорости. Да, и затова смятам, че основната дискусия трябваше да бъде на тази тема, да се очертаят параметрите и възможностите за отпадане на Шенген. Дори да се поставят някои по-конкретни изисквания. И ако ние дебатирахме този въпрос така, както дебатираме Западните Балкани,
най-малкото щяхме да сме наясно сега, защо ни, като слезем от самолета, ни отделят в друг коридор. Затова тук смятам, че българските политици, водещите в момента, грешно подредиха приоритетите си. Западните Балкани безспорно, но много по-важно беше вътрешния ред в Европа, вътрешните отношения в Европа да се изгладят и да отпадне Шенген или поне да се даде една така линия, по която може, да може да отпадне. Сега за втория въпрос за китайците. Да, в Европа има един страх от китайска експанзия. Аз не смятам, че трябва да има страх, защото инвестицията е инвестиция. Китай е една огромна страна, развива се с много бързи темпове. Имаше години на над 10% икономически растеж. Разбира се, предпоставка за това е огромното население и изостаналостта в известна степен и на инфраструктурата и на начина на живот. Но тази инерция е хубаво да ни запали и нас. По-лошо има една държава, да, която да, с, пак казвам, постига ръст 10% на годишно брутния вътрешен продукт, да се получим от нея и ние пък да го постигнем. Такъв ръст 10% в България, мисля, че все още е труд. Но аз направих труда да си направя, да направя справка колко милиарда ще пръснат китайските ръководители за създаването на този нов път на купринато. Някои експерти го оценяват на 900 милиарда. В Гърция инвестициите на китайците са над близо 7 милиарда. В Турция са 13 милиарда. В Сърбия са близо 5 милиарда. И тук въпросът е сега, тъй като предстои един друг форум, 16+1, къде, когато ще дойде и китайския премиер. Ще успеем ли и ние да си изиграем картите така, че да привлечем подобни инвестиции? Видяхте, че АЕЦ Белене се заговори за китайската национална компания. Ако се подготвим, добре, ще може. Аз мисля специално за АЕЦ Белене, че ние сме изпуснали всички срокове и че няма да можем да го развием този проект. За съжаление, съм скептичен в това отношение. Този проект трябваше да се развие още в началото, не с влизането ни в Европейския съюз, както изпуснахме и Южния поток, за който също смятам, че България губи от това нещо. И нереализирането, да, на Южен поток. И нереализирането на Белене. Но мисля, че... А защо смятате, че времето е изпуснато? Защото купихме си реакторите вече. Те си стоят, ама какво да ги правим тези реактори сега? Защото част от вашите колеги в десницата смятат, че АЕЦ Белене е абсолютно невъзможен проект. И не трябва да се реализира. Защото първо не се знае точната цена. Аз също съм от тези, които смятат, че няма да може да се реализира. И ще кажа защо смятам, че така. Защото смятам, че едно оборудване, което е направено съзнанието си, със съзнанието, че няма да бъде използвано и няма да бъде правено, защото когато се довърши оборудването, проектът вече беше, имаше мораториум за Белене. Надали е на това качество и надали е така съвместимо с технически съвместимо с други страни, други производители. За щастие, ядрената енергия не е като в НАТО, нали, да разпознават тока. Но така или иначе България е събъркана енергийна политика, за съжаление. Ние трябваше да имаме много по-ясна енергийна политика. И когато казвам енергийна политика, не влагам думата политика. Енергетиката е въпрос на много повече на икономика, отколкото на политика. И с просто око можеш да погледнеш на картата и да видиш къде ти е най-близкият източник на газ. Русия. И да търсиш най-краткия път до там. Сега сме до парадокса да развиваме някаква теория за тази сложна дума. Тя е кратка, ама аз много не мога хъп. Да. Нали, ще разпределяме газ в България. Ама откъде ще идва този газ? Ще идва през Турция и Гърция. Ама Турция и Гърция нямат газ. Значи той ще идва от Русия, ще ни заобикали и ще идва да го разпределяме. Аз не виждам логика. А Европа не ли е длъжник заради точно тези проекти? Защото бяха спрени проектите заради... Ние сме си виновни. Европа не може да ни налага. Ние трябваше ние да наложим на Европа този път. Не забравяйте, че Южния поток включваше Сърбия, Австрия беше силно заинтересована и Италия. И тези страни също можеше да се обединят при една правилна и разумна политика и ние да построим Южен поток. Така или иначе, ние не го направихме.
А самото колебание, нали, Бойко Борисов, като се срещне с Путин, го строи, като се срещне с Меркел, спира да го строи. И така, тази обърканост изобщо и липса на яснота в енергийната политика доведе до отпадането на Южния поток. От което казвам пак, за мен България губи много. Добре, само да изясним за кратичко. Ако бяхте министър-председател сега, имаме Южен поток. Реактори. Не, за Южен поток. Ще да говоря за АЕЦ, да затворим темата, защото за газ ще си поговорим малко в друга тема. Ако бяхте министър-председател, имаме реактори, имаме и площадка. Според вас какъв е най-изгодният вариант за евентуален инвеститор? Държавата да влезе с апортна вноска с реакторите и площадката и колко процента от новия проект да контролира? За да се отговори коректно на този въпрос, трябва да има много повече техническа информация, каквато аз нямам. Но нека да не забравяме, че последните 10 години имаме, така условно казано, два министри-председатели. Единият към 7 години е Бойко Борисов, единият към 2 години, 3 е Сергей Станишев. Така че, като ми задавате този въпрос за реакторите, всъщност, ако ние си го зададем, трябва да си го задаваме от преди 10 години. Тоест, ако се върнем 10 години назад и влизаме и трябва да правим стратегия, каква стратегия бихме направили? Защото, както ви казах, сега смятам, че са изпуснати вече нещата. Според мен, при ясните договорености, които сме имали, както виждате, ни осъдиха, да, че не си спазваме договорености. При ясните договорености, които сме имали, е трябвало да се построи. Добре, сега за газа. Заговорихме за Южен поток. Като че ли западните медии принизиха значението на приоритета, който пък ние си бяхме поставили. Разбира се, никой не е длъжен западните медии да следват нашия си дневен ред и нашите приоритети в Европредседателството. Но темата за Иран, като че ли измести в западната преса специално какво се случва в България и Софийския дневен ред. Въпросът ми е сега следния. Имайки предвид и репликите, които се размениха Доналд Тръмп и Ангела Меркел, Доналд Тръмп каза, че Германия не трябва да строи Северен поток 2. Да не живее той в Германия. Точно това ще да ви кажа. След това Ангела Меркел отиде при Путин и Путин каза, Северен поток 2 не е политически, а икономически проект. Сега, въпросът е от тук нататък. Това търговско противопоставяне между Съединените щати и Европейския съюз, нашата позиция как според вас трябва да бъде, да бъде разглеждана? Доналд Тръмп очевидно се опасява от намаляване на позициите на Съединените щати в Европа. Като и позициите и на Макрон също така да не забравя. Като политика, според мен, на Европейския съюз и наша политика трябва да бъде едно огромно търпение и едно снисхождение към така екзотичното поведение на Тръмп и да се изчака да му мине времето. А в това време, каквото може да се върши, защото тази непостоянност и тези, някои ги наричат нестандартни решения, някой път нестандартните решения са добри, но в случая при него, в повечето случаи, предизвикат много тежки конфликти. Това не е начин, по който трябва да се води една велика държава, според мен. Разбира се, според Тръмп така трябва да се води. Да, както се казва, ние ли сме хората да даваме съвети на американците как да се управляват държавата? За това трябва с необходимото търпение да се изчака да мине еуфорията му. Той сигурно ще се канализира в края на краища, след като е избран. Ще дойде и така на мястото, на което трябва да бъде като световен лидер. Добре. Как ще се развие според вас ситуацията с Иран и каква трябва да бъде българската позиция в това отношение? Много е сложно. Аз не съм специалист по външна политика, за да ви кажа, но мога да ви... Но Иран защото е една... говорихме за енергетика. Да, Иран е изключителен на трето място. Иран е голяма, да. Иран е изключително голяма държава. Много богата. Да, много богата, с много природни ресурси. Сега виждате обаче, че така или иначе възможността за пренос през Иран и Турция е силно блокирана. Не можа да се осъществи големия стратегически газопровод. И там отношенията са много сложни. Мисля, че ние
ако изхождаме от нашата позиция, в рамките на това, което Европейския съюз ни дава като възможности, ние трябва да поддържаме добри отношения с Иран, защото България има изключителната необходимост за излъз на външни пазари. С този нисък ръст на вътрешния, на брутния вътрешен продукт, ниските доходи ни обричат на едно ниско потребление и ние не можем като барон Мюнхаузен да се хванем за косите и да се издепаме нагоре. На нас ни трябва много агресивна политика на експорт. На това, което сме силни, разбира се. Водата, като почнеш, земеделието най-вече, преработка на голям преработени земеделски продукти, трябва да изнасяме колкото се може повече. И от тази гледна точка Иран, както страните от третия свят, изобщо Африка, дори Китай, Русия, са изключително важни дестинации. Ако приемем, че в Европейския съюз ние вече сме си намерили нишата, виждате тя обаче, че не ни позволява едно силно икономическо развитие. Напротив, държи ни на последно място в Европейския съюз и с много нисък растеж на брутния вътрешен продукт. Ние трябва към този тип страни и на двустранна база, и в рамките на европейските отношения да търсим икономически интерес. Русия и Иран, казвате. Русия, Иран, третия свят навсякъде. Да. Имайки предвид и еврозоната, и нарастващия дебат в България, трябва ли да се навлиза в еврозоната, и това, и страховете, че влизането ни в еврозоната ще увеличат цените на всичко в България. От гледна точка на икономист, който, между другото, управлявахте във време, в което не приехме изключителна криза. Да, и решението... Да, ще ви питам и за валутния борд. Да. Те са свързани. Да, трябва да се влезе в еврозоната на всяка цена. Казвал съм го и друг път, ще кажа съвсем кратко. Две са измеренията. Политическото е безспорно ясно. То е безвъзвратно. България става член на голямото европейско семейство. Няма връщане назад. Мислите ли, че ако Англия беше въвела, Великобритания беше въвела еврото, щеше да има Брекзит? Няма как. Да не се сравнява. Там има съвършено различни... Но там има влизането в еврозоната показва ясен политически знак. Така. Такъв какъвто е влизането в Европейския съюз, влизането в НАТО. И това е лесно така оценимото измерение. Там нататък икономическото измерение, там трябва да се мине един много внимателен и сериозен път. И много добре трябва да се подготви. Кое трябва да се подготви? Трябва да се подготви икономиката, трябва да се подготвят гражданите. Ако вземем опита на последните страни, влезли в еврозоната, ще видим, че те постигат един значителен ръст в годините непосредствено преди на брутния вътрешен продукт, в годините непосредствено преди да влезат в еврозоната и да въведат еврото. Ние не можем да си позволим сега, защото има много нисък ръст. На нас ни трябва буфера, който да поеме евентуалното сътресение от въвеждането на еврото, а то такова безспорно ще има, защото ще се отрази и на експорта, и на има риска да навлезат по-евтини чужди стоки. Значи, тук икономиката е първата, която трябва да поеме удара, за да може да е подготвена тя добре, на нея трябва да и се създадат условия за това, което говорихме по-преди малко, външни пазари, по-лесен достъп до горива и суровини. И когато икономиката ти направи 2-3 последователни години ръст 5-10%, между 5 и 10, какъвто постигнаха при Балтийските републики, съседните горе, Словения, нали, в годините непосредствено преди да влезат в еврозоната, когато се постигне този ръст, тогава при въвеждането на еврото ще може да се поеме така евентуалното сътресение от промяна на цените. Иначе не би трябвало България да има голяма промяна на цените, защото България е във валутен борд и практически ние сме в тези условия. 2 лева, 1 евро. Нали? И тук вече идва изключително важния момент. В каква последователност да продължи да се върви? Аз съм за авангардното... Не го наричам авангардното, за нестандартния подход на България. Ако не успеем да постигнем икономически ръст, трябва първо да излезем от валутния борд, банката автономно да
определи курса на българския лев, да потърси един по-благоприятен курс на българския лев. Не 2:1, а как? Да. Лев и 50 лев. Зависи от ресурса, с който разполагаме. Лев към евро. Това е много така нестандартно и трудно за постигане. Всичко зависи от банката. Това някой ще ви обвини, че целта е да се преизчислят едни кредити. Не. И да се връщат някой да стане много богат от смяната на курса и от намаляването на лев към евро. Значи, това е единствения начин България да направи по-решителната крачка за качване на стандарта на хората. Защото това означава, че веднага съпоставимо. Значи, да не все хващаме за лев за евро, защото е трудно толкова радикално. Но да приемем някаква усреднена величина, всичко зависи, банката го изчислява. Но по-благоприятният курс веднага е съществената крачка на повишаването на стандарта на живот в европейски мащаб, защото вие веднага ще получавате повече евро, отколкото получавате в момента. И ще се измервате в евро. Веднага обаче някой трябва да го плати това. Така. И това е икономиката. А отзад трябва да седи държавата, Българската народна банка, с осигурен курс на осигурено съотношение на евро към лев. Така че това са много сложни процеси. Аз ви казвам, че аз смятам, че така трябва да бъде, защото това е единствения начин да качим стандарта масово на българина справедливо. Години наред, някой, защото имаме още една-две минутки само. Някой, ако си държи, примерно, парите в евро, може и да загуби. Години наред хората приемаха валутния борд като спирачка на едни алчни хора, които искат да предизвикат отново онази криза, която доведе до въвеждането на валутния борд. Валутния борд, как ще бъдат гарантирани, ако валутния борд бъде... Валутния борд по принцип е спирачка свален за икономиката. По принцип е една спирачка за икономиката. Без една умерена инфлация, да. Ние в момента се движим на много ниска инфлация, трябва ни малко по-висока инфлация, за да могат съотношенията между цените и така и потреблението да се балансират още и да може отново, ви казвам, да се върнем към основната цел, качването на стандарта на живот. Българската народна банка има добри специалисти, добро ръководство. Тя, ако ние излезем от борда, тя поема определенето на курса и тя ще определи с какъв курс ще влезем и ще въведем еврото. Аз смятам, че там работят, много подчертавам, сериозни специалисти. С някои от тях съм работил дълги години. И смятам, че те биха направили това, стига да има политическата воля достатъчно разумно. Но, отново подчертавам, изричното условие за изобщо за всякакво тръгване към еврото е много по-висок икономически растеж. Без икономически растеж няма какво да се бутаме, защото ще ни прищипат пръстите тежко. Да. Добре, благодаря, Стефан Софиянски, с призив след влизането в еврозоната да се свали валутния борд. Накрая само един бърз... И да се търси по-благоприятен курс на лева. Да, и добро уточнение. Накрая да отговорите и вие на въпроса, който питаме ние, зрителите. На кого имате повече доверие? На Бойко Борисов или Румен Радев? Тези две опции само са възможни. Как да ви кажа? Фактът, че и вие задавате този въпрос, и между тях тече един доста неприятен конфликт, задочен, макар и не директен, уронва авторитета и на двамата. Аз бих помислил за кой, бих отдал повече доверие на този от двамата, който първи протегне ръка и потърси едно балансиране в отношенията. Глупо. Знаете ли, трудно и освен това да говорим за такива неща. Това са съвсем различни неща. Добре. Президента има едни полномощни, министър-председателя други. Добре, благодаря. Отговор за десен човек понякога е по-лесен. Благодаря за този разговор. Продължаваме нататък. Ето как. Гледате Офанзива с Любогнял. До края на предаването остава да видите. Развод ми дай, прозвуча на Раковски 134. След отказа от нов мандат в Синята партия, говори лидерът на Съюза на демократичните сили, Божидар Лукарски. Възкресението на АЕЦ Белене. Заместник председателят на парламентарната група на БСП и бивш министър на икономиката Драгомир Стойнев в студиото.
България събра елита на Европа. Отзвукът от срещата на върха в София обобщава Георг Георгиев, заместник министър на външните работи. След Крим, лидерът на Атака Волен Сидеров отиде в Иран. Управлението през погледа на националния координатор на партията Светлозар Лазаров.